Най-красивото, бебе, аз обичам само тебе, с малките очички, радваш къщи всички. Красивото бебе, аз обичам само тебе, с малките очички, радваш къщи всички. Най-красивото бебе, аз обичам само тебе, с малките ръчички, да ни гушкаш всички. Красивото бебе, аз обичам само тебе, с малките очички, радваш къщи всички. Най-красивото бебе, аз обичам само тебе, с малките ръчички, да ни гушкаш всички. Красивото бебе, аз обичам само тебе, с малките очички, радваш къщи всички. Най-красивото бебе, аз обичам само тебе, с малките ръчички, да ни гушкаш всички. Това е музикален подарък от нейните скъпи родители, които казват, че много я обичат, но пожелават цялото щастие на света само за Зоя. Зоя,
моя, Зоя, дъще моя, Зоя, мама те обича, Зоя, на тати си прилича. Thank you.
Я шаман, ты за...
Който да се крие, Господи, любовта много силна е била, принцесо моя, тебе за те сега. Имам си една дъщеря, некрасива една светла, това е любовта на мамата ти, принцеса трета, за те живея, обичам те, за те да дишам случица. За теб живея, обичам те, за теб дишам слънчица. Татко, винаги до теб, но е малко сладко състояние. Сени се ми урумели, сен си мене има решени. Гъстерина, бъкъм джазе, и будом бен каршунда. Гиджерини само чалунджа. Sarcelana tu mena živinava Sarmulo ilu majahar osetinama Ano pibe akana mero dava spas Sokergen tu manda na penjarava korkoroma Na tu mange va kergen vut mange Vishë të da jatarem, të da dhe sarë, së vli kalam Me mangjum, të lakë të të rëmjake Të ove u shuzhi buri, samo me da jake Lakë i zhila mari, e kelim si taja A ka na duke Субтитры сделал DimaTorzok
našu nena, so se pere noa sva romale. Ero me nama gena, ero me našu nena, so se pere noa sva romale. Oh,
Айде, сега мини. Айде. Е, мен ми ходен сам комплекс ли. Кажа ви кити плава. Чакай, още нали направи. Айде, кити ми. Ай са пак, стой, че нормално към мене, не му е морда. Не, лично дай с лима мена. То. Ай, не знам, ме ги са. А, че ми се ми ключ с глаза. Айде. Айде са, ропичка. Ти, ропичка. А, така. Тук я слик слима. Не, най-опилям с лима. Ей, опилува! Тупа, сега. Ай, бе, сега. Карате ма всяко. Момента, да може ли да се снима? Аз не виждам смисъл за да ги снимам. Аре, да отворя. За момента ще ги взимаме. Еми, всяко я, ако няма да ти взимаме. Всяко я, да не съм. Аре, няма, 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 няма. Ако може, момента да ги взимаме. Ай, гледайте ми. Момента не може, не? Еми, ще ги взимат. Ще ги вземем. Ще ги вземем. Събирам парите и ги давам. Правиш ги сега, ще ги вземем. Айде, да взимам. Нас чака, айде, но тук нас аз. Айде, върши. Ачо, ма, върли гони. Наше. Айде, върли, върли, нарзай, качо, айде, нарзай. Жанна, кай. Гони. Гони, нарзай. Слим, ваш халак. Ей, Хай, где на этом мире? Доси, лелё. Ту? Някто друг има, я вам. Ача, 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 Бони, ва. Ай, ребятова. А, дуни, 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 сикуля, са, е, Бони. Ай, я, лася, лесла, ту, я, тук, не, пари. Я, лула, ту, лула, ту, лула, ту, лула, ту, Ман сол, слимки сол. Папа, магазин,
трябва ли слимка в това? Чева на Найки? Да, да. А? Кай родилната е слимка, кана да е кмичия за придаме. Ай, бежте ки, баба. Але и ходете. На кари ки да биби. А така, што е така? Че Сашки, оклида, бе, как е една по-кристинка? Ой, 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 леви. Ой, оле, бутан ти печа. Мама, што ти кера, мама? Е, ти што на баба? Да, ова, мира, е чупляса. Чупляса, чуплача, знаеш. Давай. Дай бабчин, дай сплачу масло. Айки, давай. Айки. Айри, гляньки. Кето, дикай камеру. Айш, апе. Айли, ава си. Ача, му би бебе. Мама, то мама. Кара, кара, кара. Эй, клефи, снимка. Джанын. Тоше, пиаврио! Пиаврио! То. Ай, а мучо клясата на бихте де скоро. А муно пиляма. Оте са самичко да го снимам. А че това се знае? А че добре, аз че пила снимам. Мама! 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 Ай, скоро. А че мало ти кажа, но бъди сега да изгледам. Та камера трошая. Тут трошая стакая. И това, да. Жуляван, вон ты прилез клинки с мадам по ек лепи коку. Я сама да тебе кстати. Пока раз, что ты смотришь? Бухали да, царали на хаз бону. Шеляли. Стена. Свързи, не мога да чакат ти да плащаш снимки. Не са правят на лъди, сега да си плащаш снимки. Ани са малко снимки. Аз ще изкарам от мене той, че снимки кам. Те че са снимки, това е. Други не отговарям, да знаеш. Така, така. И аз съм самопитил, но ще извинявам. Симеон? Сега. Сега си го двете страни буските. Ай сега майката, жената, бащата, а другата. Малко бащата да се стърпиш лекичко главата, ма ти уче. А, така. Ай, то. Така, сега аз се излезам вънка. Петя, мах па шалата ма ставали хорда. Да, да, няки си. Браво. Браво.
Ай, кай нека, добро да ръпи. Ай, скриминто му. Снимай, снимай га, ба. Снимам га, снимам га. Айди, на, къде баш, ти внучка, окли снимка. Кара, купрадик. Дорига, айди да. А че ти не чаравали хубава чара. Ай, стой така, бабо. Айди. Усмивка. Аз съм. Готово. Значи, ущеча, бабо, бабо, мамо, аша, хари, талък те нота. Ай, горе, варим, заедно го оклем. Ай, мич, аз ако мичота. Я, оклем. Баба, ти показвай на камерата, кога даваш тук сега. Да, да, да. Ай, да. Добре. Ей, жаба! Жингаро, ти си ми е доли мазо чорно. Да, да, спозвам както ще. Ко си оди? Ей, съм да старава. Там зорали са сучите, за кем са сасър. Ай, спасти, вести, зорали маму. Ай, чего? Вы у тузик. Хороший чай. Айди, папуна, папуна. Айди, айди. Ай, да, ширите лайко да ми найдете. Лайк, талша. Нашли трудово са ширите. А та там и чеки, джаха лайки, зарка и баба. Вон траша на ти там. А му дай си бебес. А му вече жена са на царка. А му си бебите, къли камера хава. Нищо ни най. Сахари кръчата. И вести звали того, таки назвали вас кумуйте не детей. Наш день зарплаты не придали Александра. Нема майку, а ты со стивести звали мало таки майку. Айди, надо, чтоб тебя Ай, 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 ай,
Ти играйте!
слушайте Майло, само в студио ТЕФ-МИКС. Отново един много специален поздрав. И така отново един много. Ти си речорки с мачо, нека приема да не са. Ще пия аз и този мост, докъсен час с приятели. Здравейте, чето! Здраво, Яна! Айде, Борие, на здраве! Айде, Борие!
Thank you.
Haydi bir kaz şahane. Çarap be. Sayın yorum. Çıkır kibesin şimdi. Ai, gente. Vai ficar assim, né?